Рилския манастир. Рила Monastery. Касти, така. Тук също има нещо подобно. Как така? Гледай. This is the entrance. Вижте, тия двата камъка тук като човешки гробове, нали? Кои бе? Тези. Нали? Тия двата камъка обичат на човешки гробове. Ангел. И още един ангел. Тате, това е хотел. Не е хотел. Ей, тук има малко история. Това е на гръцки, това е на български. Това е на руски. Тук е българската. И тук има на английски. Виж, тук пише на английски. Тук пак има стенописи. Като знаеш истината, виж как Виж, два рога има тук. Какво? Дървена порта. И за това съжалявам. Това копия ли? Копия като не Рилския манастир. Рила Monastery. Касти, така. Тук също има нещо подобно. Как така? Гледай. This is the entrance. Вижте, тия двата камъка тук като човешки гробове, нали? Кои бе? Тези. А? Нали?